Аре да къде сте? Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Gang Beasts. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16:00 съм нажила Facebook страницата ми, където ще започнем стрима с Слончо и най-вероятно ще караме с Влана и педалите. Може да играем и някои игри по двойки, но ще видим какво ще стане. И разбира се, като за финал на стрима ще има и ролплей. Да ви напомня, че ако и търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Фрото е взел химия, обаче само за горната част. Фики, фики, долна част. Абе му кой бе? Леле, саламчетата ли? Аз имам идея и идеята ми е... Ела тука. Идеята ми е да се кача и тука горе. Ела, ела. Е. Абе, не мога да се кача, бе. Абе, не дей, бе. Можете. Ух, то ми вкара, бати тупаницата. О, ела тука, бе. Ега, бе, фро. Разкари се, бе, брат. Даже не знам контролите. Братаре, бе, котка, бе, качи се, бе. Каква котка си фалшива? Абе, гей го, бе. Машина. Брат, аз не мога да се кача, отказвам се. Знаеш какво, ще се бия. Ела тука. Абе, виж го, бе. Абе, бегай, бе. Абе, бегай. Абе, ч. Ей. Ела тука. Лягай. Леле, аз ще легна. Падай. Ела. Ама, ти просто му биеш глави, човек. Хайде, бе. Аз го качих горе. Бутни ги ете долу там. Е, той искам да легне. Помощ! Лягай! Помощ! Не! Това ме настъпи, Васил. Той се прави налегнал. Трябва ми салам. А, той не се прави, той е легнал. Салам! Ето го бе, мете. Давай, пускай. Падни с него, падни с него. Няма! Лягай! Правилния дед го нокаутираш по една глава. Ела бе! Пак му бие главички. Ела бе! Ама назад е. Далече. Това беше много добра реакция. Бегай сега бе брат, за кой чак стоя? Абе бегай бе брат, да, аз съм нокаут в първата игра. Що се замоби? Айде лягайте! О, Фродо! Защо? То си чупи клавиатурата. А шорта се крие тука, да знаеш. Леко, фро. Ще вземе да пръднеш. Би ме да тупай с глава и залега. Баси, лето, еса. Няма. Аре, фро. Бой. Виж го маймуната, бе. Аре, бе. Ела, бе. Горива. Деденце. Аре, леги. Няма. Я тай. Фро влез вътре. Ама некои не го спрят тия победа, бе, бърз. Вързията. О, дай така победи, бе. Айде. Да. И пак съм последната. Нема, ще бегам, брат. Беги! Как ти ще упам бързо, бе? Спейс. Здър спейс. Крава! Няма! Няма! Няма. Фро, пази се, не. И пак купихме един. Ела, котенце. Ела. Аре, лягай. Нали с Space се бият тъпи главички, бе? Не. Айде, един долу. Контрол. А, не. Бой по това, ангеле. Яу! Не! Чакай, не бе. Ай, шегувате ли се, брат? Какво беше това? Не. Аз си делитвам и грата. Вързията! Тони напри 4-5-1. Леле. Съсипа ги тука. Той се едно беше като в кетчмания. Фърля един, я фърля другия. Ангел само се фърли. Е толкова на кетчмания, че ги бием всичките. Не съм се фърлил сам, бе брат. Как? Не бати тъпата игра. Гледай, що става за мен. Един е направо аут. Един я го убих вече, много съм добър. Жив е, да, ма? Аз втори убивам вече. НЕ! Излугах, не убивам никой! Стига, бе, Василе! Ей! Лягай!
Няма да лягам, брат, не си познал. Ама, се отдаваш. Аре, мини, бе! Тъпо човече! Аз имам една... Не, остави ме! Ела, шорт, ела да виж къде ще вода! Ела, пусти ме! Ела! Бързо! Стой! Бе! Йо, what's up? Васили, видиш ли ме? Не! Абаре, бе! Здравей! Чак, идвам при тебе! Васили, жа? Аз съм върху тебе! Но! Аз може ще тръгвам. А, някой ни го спря. Знаеш какво? Ще скоча. Е, Таразан, ти за какъв се помисли, бе? Не, бе, далече. Чакай, бе. Хайде, падай. Чакай, бе. Остави ме. Бумш. Бягай, бе. Е. Не. Абе, това около ми писалте го обаче. Искам на колелото! Чао! Абе, защо моят герой не се издига с Shift, бе? Тръгни, бе! Защото е с Space. Трябва и Space, ама е. Преди беше с Shift. На въртележката, а се возя. Ей, той иска да ме... Заборето колелото, бе. Няма, разкари се. Ще те ритам! Сега ще го щупа. Не. А, тръгна, не. Помощ! Чао, бро! Давай! Добре, нагоре съм. А, обаче виждам как хвърчат искри от това колело и не ми харесва. Yeah. Арде, къде сте? Ау! Фан за окото. Не мога да повярвам просто. Аре бе! Не! Живей! Еми няма. Аре да не мога да се хвана! Ама убийте го тоя, бе! Не! Айде бе! Ето! Стигнах! Жив съм! Добре, то, кажете ми, че няма спечели, моля ви. Жив съм! Смисъл, стара, как умрях? Беше... Пребит от водата. Това просто е вързия на поразия. Щупи се, потавай гад! Това ще ми скефи Васил да падне. О! Къде го бе? Дойде в карамена говичка и той вече умря. А откъде излиза това Васил, аз не мога разберем. От дъното на океана. Да, и няма то пече джиджи. Йес! Подни бе Василе. Не, живее. Айде ус! Умре. Не, живее. Умре. Леле, в карамена говичка. Бат, ти здравата глава, бат. Като чук. Това Васил е ходил на църква, не искал е бат. Стига. Това е тежко багаме. Ау, аквариума, ужас. Ай, сега ще фърля окото при октопода. Исках си едно пипалце, а? Влягай, бе, бълък. Влягай. Ще те схрускам. Каква е тази мечка, бе? Аре да му оставите. Ми не е фрото. Да, знам. Влягай! Пусти ме! Помони да го убием, бе! Остави тази пейка! Окото ме фана. Идвам. Не, мене! Помагам му. Не, купер! Абе... Заспах. Ама бай мръсен! Мац! Ела тука. Братаре, така глава му вкарах па... О, това пипало го завлече, брат. Стой да го фърля! Давай. Ах ти мизерник, ангеле! Не съм аз виновен, то ме бута, брат. Сега ще виж ти. Сега и лягат и двамата. Ама...
Няма да лягна аз. Няма да лягна аз. Си познал, Василе. Аха. Копеле. Браво, Василе, сега ще ни заде и двамата. Няма, бе. Говори за себе си. Добре. Тереко, тереко, идвам да пи. Арде! Ей, загери са, гери са, гери са. Оооо, лягай! Леле, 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 това ме нокаут. Не, не, не. Абе, копеле. Ева, лягай. Добре, че си бълък. Не! Кво ми каза? Е, сега ще виж. Ама дай да се, дай да се тимнем срещу той, бе, глупак! Лягай! Дай да се тимнем, ти казах срещу той, а! Аз ще го убия. Какво ще го убиеш? Ти не мога го убиеш сега. Дали? Дали го той? А те са двама! И шората е тука. Ей, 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 муха. Айде, ангел, потъма! Потъма! Виж, говори се! Излиза, отивам да го убия, няма как ми зарежи такъв. Ела, ела, ангеле. А, сети се ти? Е, бат, ти лут ли си, бе, то ме нокаутир от най-малко. Стига, бе, стига, бе, Василе! Ара, те завлече, пипалото да те завлече! Няма. То гони мене, бе. Не! Чао, ангеле! Това е най-тъпото пипало ever, заклевам се. Изяден. Мизерник. Но виж го, бе, той ме нокаутира от най-малкото, бе, човек. Хвани го надолу. Ама тук беше една гадна. Опа! Не мене, бе! Да, бе, чакай! Това пипало е толкова ужасно. Ако е влизи и джуен въпрос. Стига си, изплува, бе! Лягай! Аре да ме изкара мене, бе! Потъвай, потъй, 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 потъй! Ами я ти му отвей из него. Абе, бате ми! Не, те няма потъна тука, бе! Потъвайте, бе! Аз гориткам. Потъвайте, бе! Снимай, бе! Абе, виж го, те ме накотира. Как е залпо? Е, да, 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 да. Бей от тука, брат. Ама, аре де! Аре де! Абе, бат, това е много мизерно. Брат, той тренирова си. Абе, бате, направо ви разкъртих. Айде, само ще погадам. Леле. Дай по то, дай по то, Василий, дай по то. Добре, дай. Ти си пълен балък! Не, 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 не. Е, е, е. Остана как? Чао. Не знам, да го бия то. Шорте, нали знаеш с мене никога? Чао. Ти си бързия на поразия за това. Ангел се самоуби. Разбрах. Не, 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 не. Уй. Двойно, два пъти му спаха. Уй! Няма шанс. То камерата е тука, много прецакана, човек. Аааа, влака ми! Еее, еее, ей, мишка, мишка. Вързи я на порази. Шорте. Не, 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 не. Ай, въобще не говори нищо. Абе, стига, бе. Да, да. Ебах ти вързията, човек. Ангел, остави мечката, защото той няма победи, така или иначе. Абе. Чакай, бе. Лагай. Но не знаете, че е най-добре за спечели. Виж го, бе, Васил ми бие по една глава и аз сама от бате. Абе. Трябва ми малко път от тука. Път ми трябва, моля. Няма да и дня. Абе, ей, букук. Кво стана? Мечка с мечката. Букук, мечка с мечката. Някой трябва ми направи път, бе. Няма да ти направи път, мечка ти мръсна. Мечо. Би Васил, бе, би Васил, бе. Мечо, замина. Мечос. Аре да си справим днес. Аре аз да мина от тук, а? О, о, не бе, не бе, не бе, Васил е надолу, бе. Не, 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 не. Кой ще ляга? Шорта? Аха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 хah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 
Захапаха го. Леле. Се щупи машината. Васи, дай бутол, бе. Ама остави ме мене. Аре. Аре. Айде. Той се размеха наша. Няма живе. Няма тук. Не. Оу! Да. Виж го е, брат. Виж го е. Ангеле, бой. Арде. Ангели, искам да го бъдеш. Е, колко пъти контролата нещо не става, мамка му? Не. Е, бати животното! Няма. GG! И победителят в тежка категория за втори път! Котенцето! Това е в мишишка категория, ей! Ами... май малко ги препласках и съм много доволен от това, което се случи. Надявам се и вие, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.